призная, че Таня има и музикално образование, че с инструмент проверих виола, че също така е завършила музикална педагогика и сега това като че на пръв поглед не е толкова важно, но аз си мисля, че когато човек се занимава усилено с някакво изкуство, това влияе и върху заниманията му с другите видове изкуство и специално в нейната поезия аз намирам някакви елементи на музикално структуриране или композиция, които ми напомнят за областта на музикалното изкуство, може би нещо свързано с сонатната форма, с свитите, някакви мотиви, които тръгват, после се преплитат, после се разделят, после пак се срещат, някакви такива неща си мисля, може би неправилно. Така че ще кажа нещо съвсем бегло в връзка с това, когато говоря за книгата.